нови придобивки се здобиха хората, домуващи в дом за стари хора Мария Луиза, град Свищов. Първото и най-съществено нещо, което се предприе и се направи вече факт, както ще видите по-късно, е изграждането на ограда. Понеже ние се намираме, както знаете, на 7 км извън града, от вилите ни пускат постоянно кучета, което е много голям проблем за нас и за старите хора, защото на моменти стават и цели глутници и ние не можем да опазиме живота и здравето на хората, както и на служителите и на посетителите, които идват при тях. Другата придобивка е обещана от Генчев още в предизборната му кампания и днес тя е факт. Другото съществено нещо, което той обеща и преди изборите, е изграждането на параклис. В момента параклиса е изграден, прозорци, врати, със свещениците говорихме точно на къде да гледа олтара. И сега предстои вътре изписването му и набавянето на необходимите неща, за да може да се ползва от потребителите на социални услуги. Доскоро за домуващите хора е било проблем мястото на автобусната спирка, тъй като тя се е намирала на главния път и през зимния сезон са изпитвали затруднения в придвижването си до нея. Другото много важно нещо, което се направи, е преместването на спирката, защото особено през зимните месеци потребителите ходиха, пресичаха шосето, понякога не беше изчистено, особено пътя от спирката до нас. Падаха, за щастие не сме имали счупвания, но това ще му пази един вид живота и е много удобно. Автобуса ще идва до нас, така че особено за зимните месеци това е голяма придобивка. Закупен е и нов уред за рехабилитация, с който ще се извършват процедурите, от които се нуждаят лежащо болните. Този уред не беше много необходим. Беше закупен също в края на декември и стерилизатор за посудата в отделението за лежащо болни, тъй като до момента имахме само в столовата, а 54 човека настанени в отделението се хранят на место по стаите. Също до 2 седмици очакваме и нова пералня, сключен е договор между община Свищов и фирмата доставчик и чакаме и тя да пристигне. Възрастните хора са изключително доволни и благодарни за новите придобивки, особено от новоизградената ограда, параклиса и автобусната спирка. Добре ли е, че има нова ограда? За оградата е добре. За кабинката там на спирката е добре. Чудесно. Чудесно. Възхитена съм. Идеята за параклиса как ви се стори? Аз мисля, че всяко нещо, всяко ново въведение е добре дошло за нас. Ние сме възрастни хора, малко спадаме към набожните. Дошла съм 2008 година есента, доволна, всичко е добро. За параклиса се радвам много, защото сам съм първият човек, който го е предложил. И много благодаря, че когато ни домашни за починалите ни близки, има къде да отидем. Даже сега ръководството се гледат работа, добри са момичета, те не смеят да ни кажат нищо, но ние самите трябва да се мобилизираме и да дадем помощ и ние, да помогнем да се закупят неща, които са нужни за там. Доволни сме. Харесват ли ви новите придобивки? Да. Всичко ви харесва? Да.